Това е работното помещение. Местото е за 24 часа, за 24 деца. Понякога минават повече, понякога малко. Трудно се събира. Все пак едно нестандартно помещение. Но обикновено за керамиката и за скулптурата се подбират приземни етажи, защото, нали, сами разбирате, за да почнат материали, трябва да се носят на ръце, на етажи, а пък приземният етаж е най-удобно, защото може да се направи по-голяма скулптура и така нататък. Тук виждате изложени пана на децата. Това са деца до 7 клас. Вие видяхте там видяхте ли часовника? Да, снимахме го. Те го работиха 5 момичета и 1 момче. Даже ще покажа снимки, където са работили. От 7 клас бяха. Защото по-малките не би възможно, защото трябва там на всичко горе, трябва да бъде така направено, да бъде устойчиво. Вече 3-та година е, нали, при замръз, при пек. И добре е да се го правим по-големи деца, за да могат и технологически добре да изпълнят задачата, която е поставена. Малките деца е тук последното занятие от 1-ви, 2-ри и 3-ти клас правяха, понеже идва Великден, направиха тези кръстови от глинайци. Може да ги разбирате после. Тук съм поставил едни, понеже ще правим конгрес, тя са нагледни материали. Всъщност, в момента нямаме занятия и да се видят все пак през годините как се е работило с децата, какво са правили. Може да ги разбирате после, проявите интерес. Да, от старите, нали? Моля? Тези от старите работи. Или не? Кръка ли? Това е стъпана. Ами да отидем и тогава и там. Пък после ще работим на граничата. Желате да видите сега. Да дръпна ли Припомня какво ли каза, като идваха Я го дигна нагоре. идва голяма делегация. Това беше интересно. Много е интересно. Елате тук. Сега как ще дадем тук? Ленче? Идваме да. Ела да видим. И от назад не складят нещата. Когато аз съм идвала преди 20 години и повече, идваме с една делегация учители от цяла България и днес мала Вала. И хората така стъписани стоят и казват: кажи как го правиш, Коля? И той така, и вика: ами важното е да има глина в съндъче и да не съхва. Садър. Да има глина. Ами, представете, после ще ви разкажа някои неща и аз се стотих което с работа. Що се? Това се спази време. Ето си, къде се дължи това? Имаше канарче тук, нали? Точно тая стена беше канарчета. Тук имаше канарче на тая стена и тук работиха, нямаше това помещение. И те се го гледаха канарчето, те се грижиха за него, нали? И той казва: децата обичат животинки. И затова е хубаво да има животинки.
Да, ти тук таралече, жил таралече имаше. Тези много неща нови тогава бяха. Те не могат да разберат, че те бяха първите тук, които направиха тези знаките от... А в тази малката, ти само ще казваш, верно ли говоря. Когато той направи пред хотела едни огромни фигури такива, нали? Да. Почнали да говорят, че той деформира детското, че децата не обичали гиганти. И тогава направиха колко са пръщи, вижте миниатюри в Япония. За килографи, нали така? Къде е книгата да прави? Дай да изведем да скрижа. Знаеш какво? За процеса. Никой друг не може да Ами аз на Исус съм научила 12 сам. години съм спорила с старото кметско ръководство, че тези книги трябва да излязат. Това е безценно нещо. Обаче Хайде една снимка да ви направя така, на фона. Ето, ще ме разправя такива неща да правите за колко неща да имаме. Сега. то може и да са седни даже. Ама не, седни по един чай ще почерпят момичета, момчетата. По едно кафе. Даже по една ракия. Ракия. Или ти с кой с? Беше с GSM. Тези миниатюри. Пълнаме батерията между Дай да пишем. Чакай, ще вземем да пишем. Някой няма ли? Значи, Добре. какво трябва да- школата е създадена през 71-72 година и поначало започнахме като работа за малка пластика и гранчарски изделия. Обаче постепенно нещата се променят. Търсихме все нови. В началото това е първата в страната школа по керамика и просто нямахме образец на какво да се опрем, нали, в изработен както на пластика, така и на гранчарски, съдо има направени по-детски. И затова започнахме с майсторите гранчари. Обиколихме почти всички майстори, най-известни за тогава, от цялата страна, от Петър Гигов, село Гусенци, в Троян, в Оришак, където децата се запознаха с народната керамика, което много им помогна за по-нататъшната работа. Всъщност, нали, те децата се сменят, поколенията, но това, което те остават, служи като един пример за следващото поколение. И аз като ръководител, разбира се, събирам опита на децата от различните поколения съм събрал и го предавам на следващите поколения. И така, от малката пластика решихме да направим по-голяма пластика, която да... Просто виждаме, че имаме големи възможности и във връзка с 1300 години на българската държава създадем композицията Български фолклор, което състои от 7 фигури на лазарки, кукери и едно петле и хитър Петър с магари. Тези фигури
също бе едно оригинално творчество за страната, а може би и на световно ниво. Изработване на една керамична фигура обикновено трябва да се нареже на отделни части, за да може да се изпече, да съхне равномерно и след това да се по някакъв начин да се скрепят отделните части. Ние обаче, при нас това не можеше да се случи. Децата идват за час, два или три. До следващата седмица, примерно, скулптурата ще изсъхне и няма да може да се продължи. Затова ми хрумна идеята по обратния начин, вместо цялото да режем на части, от части да изграждаме цялото. Така децата идват, направиха, като имаха малки фигурки за образец, направиха краката, те стават вече процеса на съхнене, стават по-яки. След това следващи части така натрупваме и по този начин се изградиха тези оригинални фигури. Те бяха много добре приети пред Националната библиотека Кирил и Методий в София, всъщност пред Народната библиотека, тук в Бургас пред общината Градинката, в Морската градина, в Копривщица, може би на най-важните места в България, където се провежда, поне и свързани с фолклора. Успоредно с това решихме да направим и миниатюрни фигурки. Виждате, те са много интересни и не всеки може да направи. Просто има деца, които са създадени като че ли да правят миниатюри. Една от тях е Здравка, тя сама даже. Тя първо направи миниатюрни фигурки, може да видите. Елате по-наблизко да видите. Ето тази художничка. Как се казва детето? Здравка Милева. На каква възраст е? Ами тогава беше на 5, в 6-7 клас. В 6 клас беше. Тази миниатюрна фигурка, вижте, художничка, стъпала на краката си. Тук пред нея е статива, а тук имаше една фигурка, която не знам, аз ги чистих. Ето тук с чанта на ръка, на гръб и с хамбург в ръка. Отива на училище, ученичката, виждате колко е малка, тя е 3 см едва ли има. Когато трябваше да направим една изложба от миниатюрни фигури в Националния дворец на културата, и аз трябваше да изнеса съобщение във връзка с тази миниатюрна пластика. Колегите ми се изсмяха, защото изляза на катедрата, така трябваше да покажа нещо с празни ръце. Аз бръкнах в вътрешния джоб, изкарах 3-4 кибритени кутийки, там бяха миниатюрните фигури и в катедрата направих изложбата. И на следващия ден имаше с японци. Аз обаче нещо се обърках и закъснях за среща. И аз им показах едно албумче на японците. И те бяха прибрали всичко. Нали, те снимаха нас. Ние им прожектираха свои там турби от една Оказаки, един град, където има такъв международна изложба за деца, пластика и други. И като им показах, като видяха миниатюрните и монументалните декоративни фигури на снимка, веднага се върнаха, бяха двама души, върнаха се, опънаха на ново платното, почнаха да снимат, почнаха да ми обясняват само на мен, аз цялата зала. И после ме пратиха покана, но за съжаление никой не ме подкрепи финансово, за да отида с фигурите в Япония. Те си остана само поканата на кмета на града, на директора. Сега, тук в тази част сме отделили фигурки, които са от Първото българско царство,
След това по-късно, виждате, това е Хорешото Евангелие, виждате Добрешевото Евангелие, по един много интересен начин. Това е с графитотехника, ето което го има в 14 век, още в българските земи се е проявило. Това е върху една ангробирана чиния, се рисува, гравира се върху нея и след това се получава този графичен ефект. Ние използваме тази техника и децата направиха две